И ето след 3 часа и 40 минути борба, звярат от другата страна за да се предава. Бошка, имам риба. Съжалявам, приятелю. Добре, бе. Не, или ма закачи. Не. Може да съм те закачал. Не, ти си далеч. Тръгна. Не тръгна твоята? Айде, откача. Виж как ми се ще му вземе. Това е моята, да. Да. Не, това, да, него е. Закачал ли си ме? Няма нищо. Да.